префоркат, префоркат, пък се не връщат. И еще натам да ида, и нема да се завърнам. Yeah.
Рола с мандрезбом, пальцем просто си шпега. Ой-ой-ой-ой, цен просто си шпега. Камбаляй, дай шерва, то есть одна пепка с удовче. Ой-ой-ой-ой, одна пепка с удовче. Камбаляй, дай шандра, с одна в голову макета. Заповядайте на брега на Черно море и в прегръдката на Странджа планина. Предстои провеждането на 19-то издание на Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. От 21 до 25 юни 2023 година българските черноморски градове Царево и Китен ще посрещнат хиляди музикални деятели, инструменталисти, певци и танцори от цяла България и от целия свят. Заявете участие и вие и добре дошли! Еврофолк Черно море ви очаква! 15-то издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк очаква своите участници от всички краища на Стария континент. Шампионатът ще се проведе от 28 юни до 2 юли 2023 година в едни от най-красивите селища на българското Черноморие –
Несебър, Поморие, курортен комплекс Слънчев бряг. Заповядайте, спечелете престижни отличия и телевизионна популярност. Станете последователи на Орфеевия завет за сближаване между народите чрез музика, песен и танц.